Това е Tycoon Evo M, базиран на BMW X6M. Това, което ние сме направили, е цялостно преобразяване на екстериора на автомобила, като сме го снабдили с чисто нова предна броня, с 4 на брой LED светлини. Също така, както може да забележите, чисто нов преден капак, целият направен от карбон, с въздуховоди за по-лесно охлаждане на мотора. Това, което може да забележите, е и новите калници, които разширяват автомобила с 60 мм. На автомобила също така са монтирани 22-цолови джанти, като линията продължава в чисто нови прагове. В задната част на автомобила е запазена линията отпред, като имаме раздувки на задните калници и на задната броня. Автомобилът е снабден и с спойлер на тавана и заден спойлер за по-добра аеродинамика на автомобила. Най-интересното нещо, което мога да ви представя отзад, е задният дифузер с новата изпускателна система. Изпускателната система е от нераждаема стомана и това, което може да видите, е двете огромни тръби, които излизат вече в централната част на задната броня. Собственикът е български бизнесмен, който интересното в случая е, че е забелязал такъв автомобил в Монако и е решил да има същия. Съответно се обърна към нас и ние решихме да реализираме неговата мечта всъщност. Целият процес ни отне повече от месец, за да може автомобилът да бъде преобразен в този вид.